името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството, Отче Святи и праведни на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Амин. Моля Ви Те, погледни милостиво от нас грешните помилвени. Моля Ви Те също така за милост към болните, към тежко болните. За Красимир, за Мирослав, за Николай, за Пламен и за другите, които боледуват. Пази милостив, Господи, смили се за тях. Помилвай ги, Господи. Амин. Молим Те сега да ни благословиш, да ни помилваш, да стисме при Теб, да Ти се поклоним, да Те прославим. Да, Господи. Ние Ти благодариме за всичко, за храната, за водата, за въздух, където виждаме как в Перник и Дивотино и Радомир страдат, че няма вода. Господи, Ти за всичко Ти промислил. И за водата, и за въздуха, и за храната. Съжаляваме, че понякога ние не изпълняваме Твоята заповед. Човек се да пазат земята, вместо да я пазиме, ние цапаме. Да, Господи. Унищожаваме гори и после пищиме. Господи, прости ни, бъди милостив към нас. Молим и Ти, Исусе, за Твоята благодат. Ти казваш, че без Тебе нищо не можем да сториме. И ние сме опитали и знаем. Ти си, който дава живот на всички. И Ти, Души Святи, животворящи души, работиш във всички, чрез всички, за всички. Всичко това е за слава Божия. Амин. За да се прослава Божието име. Благодарим и Ти за уния, брати и сестри, които Ти и цари, които ги върна от смърт в живот, които ги оживотвори и цари, за да прославят името Ти. Молим и Те отново и отново за Красимир и за брат Мирослав, които все още са в много тежко състояние. Помогни им, укрепи вярата им. Придай им вяра, Господи, ограбва ги лукавия. Много хитро ги ограбва. Господи, помогни им да мислят защо дойде на тази земя, защо Те биха, защо Те разпънаха, защо Те заковаха на кръста, защо възкръсна. Нали за всеки един от нас. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас. Души святи и ръководи това събрание. Молим Те за Твоята много различна благодат. Да, Господи. Нека бъде Твоята воля. Разпредели и дарби и служение, както е Твоята воля. Амин. Помогни ни това слово, което четем, да се запечатва в сърцата ни. Защото това слово има дух и живот, има сила, има здраве и царени. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти. Прости ни, че малко четем Божието слово. Господи, обличаме се от разни велики евангелизатори, учители, които говорят велики работи, но в техните думи няма сила. Силата е в Твоето име, Отче Святи и праведни. Силата е в Твоето Слово, Исусе Христе, Сине Божий. Слава да бъде името Ти. Силата е в Твоя Дух, Души Святи. Амин. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Помилвай ни, благослови ни и помогни ни да вървиме по Твоите стъпки в тесния път, да минаваме през тесната вратичка, защото широк е пътя, който води в погибел. Молим Ти за децата на България. Ето, Господи, рекламират по телевизиите Хари Потър и трогат душите на децата на България. Вразуми тия учители, тия управници, тия убийци на човешки души. Разуми родителите да не посягат към тоя окултист, тоя, от тая окултистка, която заразява децата с тия бесове и след това те ще пищат нощно време и се чудат откъде идват тия нападения. Разуми родителите, разуми учителите да предупреждават децата. Господи, опази България от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Молим Те, Господи, благослови страната ни.
Благослови и Твоя наш измъчен народ да познае истината и истината да го направи свободен народ. Слава да бъде името Ти, защото мнозина и днес българи казват, ние сме свободни, но мнозина са роби на дух на греха. Молим Те, Господи, освобождавай такива роби, които са заробени от греха и не могат да се отърват. Молим Те за тия, които са заробени и искат да бъдат освободени от робството на цигарите, освободи ги. От робството на алкохола, молим Те, освободи ги. От робството на хазарта, молим Те, освободи ги. От робството на наркотиците, молим Те, освободи ги. Господи, помилвай ни, молим Те, освободи и тия християни, които са заробени от робството на различни ереси и лъжливи учения. Помогни им да се свестят, да се опомнат. Амин. И да се хванат за здравото и пълно Христово Евангелие. Благодарим Ти и славим Ти, се величаем и Свято Тройце. Един Бог, три лица поклон на Святото Ти име. Амин. Когато каза да благослови, благодари Бога, минат през тясната пътечка, да ги нашируват войните. Дай да нашируват. Абе така е, ние сега говориш с Мирослав, а не мога да му говори Господ. Да. Абе да ти помогне ми пият Патриков и Петър Велов. Към това Господ не мога да ти му говори. Какво му казвам Господ? Някакъв дух му говори, че да ти помогне сега вика Патриков и Петър Велов. А, той се подиграва. Абе, не го вярвай, бе, това не е Господ, бе, човече. И може и да... За това ли дойде Исус? За това ли Бог се мога ще прати сина си тук, да страда, да умре, да го бие, да го мъчат, да го разпадат, да умре, за да каже с една ръка Господ, да каже, махайте си, отидете пада. Християни. И то предварително, той е жив, нали? Мъчи го телесно, не можа и сега... А сега, понеже да почна да го мъчи духовно и ти си осъден и трябва да бъдеш без това. Това не мога да ти говори, Господи. Това се го изсупва, вярата. Да, да, да. Няма го говори. Говори ми се противи. Изморих се. Робите. Изморих се друго. Когато каза освободи робите и ми идва този първото ми, първото ми, това е втората глава, преди сте, кое казах, молете се за всички човеци, за цари, които са на вас, за планети, така, своето, толкова очисти. Господ се ги избави. Ама за тия, които са робите, значи и те трябва да са молят, и трябва да са молят, друг начин не знам. Така, и за благословение на България не е за насърчение, няма да го казвам, ако кажеш, го кажа. Ема, казвай го, бе. Казвам го. За сега, като страна и народ ще почакате. Като? Като страна и като народ ще почакате за благословение. За благословение. Еми ще чакаме, защото трябва. Ама ние трябва да... А ние си чакаме Господ. Трябва да почакаме. Господ подоя цилът. 514. Но ще чакаме активно. Няма... Да легне ми да чакаме. Наистина Господ е жив. Ама лукавя се, всички болни се опита да ги мачка и да ги... Ти си грешен, че кой не е грешен? Бог казва, всички са грешиха, извършиха гнусни дела. Първо говори Бог, чрез псалмопев. И Бог прати сина си, да обрата се мъчи и след това възкръсна за нашето оправдание и сега Господ, сега ще ви изтреба, сега ще ви пралапада. А не може Господ да говори, хора. Он е го мечтае. Лукавия го мечтае. Той иска така да стане. Да. Трябва да стане. Дръж се за Бога. Живи му се. Махай се, Сатана. Живе, живе, смъртта победи. Живе, живе, Господ как се яви. Живе, живе, със смъртта окръжен.
ночун и ден настана и камъкът една. Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот важен. На гроба подранила Мария се жени, и ангел там видяла, казали дете ми, на всички разкажете, най-радостната вест, от гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. Мария изумена пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ ти се яви. С блаженство в душата рабу ми му каза и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот. Обаче искам да ви кажа, че имах един сън за бабата, които сега са в тежко състояние, че носят някакви гради, върху тия гради отрупани с гроздове, грозди. И една жена върви заедно с тия две гради и казва: кръста стои пред мен, цвета стои зад мен, нивка назад. Е, тая песен. И аз го казвам сега на Мирослав, той казва: ма знаеш какво ви казвам и като аз? Кръста те ще се осъди. Кръста ще се осъди. Ама как ще ти съди кръста, бе? Кръста стои пред теб, за да отгледаш към кръста и кръста ти спасява. Света ли ще се обърнеш кърпом? И трета. Да, да изпееме тая песен и другата не там как, къде е. Нали, кръста стои пред мен, кръста стои зад мен. Слушам нова на Исуса. Ама, тя каза 303-та. Или коя? 303. Тя е друга 303. Скърби и вълнение. Да. 303 гирчето. 303. Хайде гирче, хайде. А там са... Скърби и вълнение на моя земен път. Исусо се надея, той пази от греха. Той ми е щит и помощ и твърда камара. В него върнахова не се боя. Ославен Спасител и вечна камара. В него аз върлям, скрем буря топлата. Ще ме държи и че ще буря.
там. И славен мир ми дава шума на бурята, когато изпитания наликат върху мен, на милостта му чакам и съм блажен. О, славен Спасител и вечна камара, в него Иисусе, дойде, и ще не вземе. Иисусе, дойде.
тия наши брати, те да вярват, че не бива да се плашим Исус, като дойде, взима и отиваме при Него. Слава Богу!
слушайте. Спасител се родил за всяко от нас, то славен спас. Отец се прогодил, отец се прогодил, отец, отец се прогодил. Слава Богу, Rado smo za
соборно послание на свети апостол Петра. Петър, апостол на Исуса Христа, до пришълците, пръснати по Понт, Галатия, Кападокия, Асия и Витиния, избрани. По предведение на Бога Отца, чрез осветяване от Духа за послушност и за поръсване с кръвта Исус Христова, благодат вам и мир да изобилва. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който по голямата си милост, чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите, ни възроди за жива надежда, за наследство нетленно, чисто, що не обяхва, съхранено на небесата за нас, които с Божия сила, чрез вяра, сте пазени за спасение, готово да се открие последно време. Затова радвайте се, макар сега и да поскъбрите малко, ако е потребно в разни изкушения. Да изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и през огън изпитано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Исус Христос. Когото обичате без да сте го видяли и в когото вярвате сега, без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като постигате края на вашата вяра, спасение на душите. За това спасение направиха издирване и изследвания пророците, които предсказаха за дадената нам благодат. Като изследваха кое и какво време е посочвал Христовия дух, що беше в тях, когато той е предвестявал Христовите страдания и идещата след тях слава. Тя бе открито, че не за тях самите, а нам служеше онова, което сега ви е проповедвано от ония, които ви са благовестили чрез Духа Святаго, пратен от небесата и в което желаят да надникнат ангелите. Затова, възлюбени, като препашете чреслата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат при явяването Исус Христово. Като послушни, че да не постъпвайте според предишните ваши походи, кога бяхте в неведение, но по примера на призовалия вас светия, и вие сами бъдете свети във всички постъпки, защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свят. И ако вие наричате Отец тогова, който нелицемерно съди всеки го по делата, то със страх прекарвайте времето на вашето странствуване, като знаете, че не са тленни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но с драгоценната кръв на непорочният и чист като агнец Христос. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опорните. Още една страница. Една страница. Залепи се с две страници. Да. Прескочвам. Ето е тази страница. Добре. Ще се върне малко. Точно. Но с драгоценната кръв на непорочния и чист като агнец Христос, който е бил предназначен още преди свят да се създаде, но се яви в последно време за вас. Повярвайте чрез него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава,
да вярата ви и надеждата ви да бъдат в Бога, след като сте очистили душите си с послушност на истината, чрез духа, за нелицеверно братолюбие, обичайте се постоянно един други от чисто сърце, като възродени не от тленно семе, а от нетленно, чрез Словото на живия Бог, който пребъдва вовеки. Защото всяка плът е като трева и всяка човешка слава като цвят ще увехне. И съква тревата и цветът ти олетя. Но Словото Господне пребъдва довеки. А това е Словото, което е вам благовестено. Амин. Писмото е отправено до Христовите последователи, главно в Мала Азия, тук са изброени Понт и Памфилия, те са Азиатското Черноморие. Азиатското Черноморско крайбрежие на днешна Турция. Оттатък Черно море. Това е южния брак на Черно море. Това са Понт и Памфилия. Галатия се намира в средата на Турция около Анкара, а по-наисток е Кападокия. Асия, много протестантски църкви го пишат Азия, но не Азия. Азия, Китай, Индия, това е Азия. Това е Асия, ударението на Асия е днешна Турция. Днешна Турция. Но тогава още турците ги нямаше. Нали? Там са църквите, първите. Там е люлката на християнството, цялата тая област, плюс Атина, Солун, Берия и после отдолу Александрия и Египет. И така, това са частите, към които се обръща християнските общини, към които се обръща апостол Павел с това послание. Така, Асия представлява цяла днешна Турция и част от Армения. Витиния е пък на запад от Понт, т.е. близко до Босфора. И така започва апостол Петър към всички тия християни. До пришълците, пръснати по Понт, Галатия, Кападокия, Асия, Витиния, избрани. Във втората глава той ще каже към всичките тия пръснати християни. Вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят, люди придобити, за да възвестите съвършенството на Оногова, който ви е призвал от тъмнината в чудната своя светлина. Това послание се отнася към християните по това време, но то се отнася и за нас. То се отнася за нас. Бог ни е призвал от тъмнината в чудната негова светлина на Божието Слово. И нашата задача е да възвестим на човеците. Да възвестим това Евангелие, да разкажем на хората, че има Спасител. Ние не го правим. Ние си ходим на църква, пеем си, нали, говорим си, но не смеем да кажем. Не смеем да кажем на хората, да се обадим. А ние сме призвани. Призвани сме от Бога. И ние ще кажем, ама ние сме грешни, ама ние не разбираме. Какви беха апостолите? Какъв беше апостол Петър? Рибар? Безкнижни човек. Професор ли беше? Академик? Академик, рибар. Но той говори чрез Святия Дух, че всички тия, които ние сме и сме прогледнали от тъмнината и сме погледнали в светлината, сме призвани, призвани сме да бъдем негови свидетели и да обикаляме по целия свет.
И всичко това е по предведение на Бога Отца. Понеже Той е вездесъщ, Той знае абсолютно всичко. Той знае кога аз ще се рода, кога ще повярвам, какво ще бъде с мене. Той знае, по Неговото предведение Той ме е призвал. Той е призвал тебе, братко и сестро, Той те е призвал да му бъдеш Негов свидетел. Да му бъдеш свидетел. Но какви да бъдем? Род избран, царствено свещенство. Даваме ли си сметка, че нашият баща е цар? Нашият баща е цар на царете и Господ на Господаря. И когато вършиме грехове, и когато вършиме престъпления и излагаме нашия цар, давате ли си сметка, че го излагаме? Имаше време, казвал съм го, когато се доверявах на Исус, четех Евангелията, обичах Исус, чувствах го като помощник, приятел, много добър приятел. Когато имам проблеми, викам към Него, Той ми помага, аз му благодаря. Но когато ставаше дума за Бог Отец от Стария Завет, чувствах страшен страх. Бех изпълнен с ужас и с страх. Може този страх да живе, да е сега и в брат Миро или в брат Мирослав и в другите и сега Бог. Ами Бог, Той е същия. И Господ ми даде един сън. Аз съм ви го разказвал, но повтарям. Намирах се на петте кюшета на Прага, на Христо Ботев, Бирозов, на самото кръстовище. И казвам, Господи, тръгвам, отивах към Теодора и Павел, те живеят там на Прага, но те моля, ти бъди с мен и ме ръководиш. И когато тръгнах, направих 2-3 крачки, една сила ме дигна във въздуха и ме стори пак на кръстовище. Викам, сигурно не трябва да хода там, чакай да отида, да се завърта, да отида при Димитър, Димитров, моя колега. Господи, хайде Боже пред мен, аз по Тебе. Пак ме хвана силата и ме върна пак там. Господи, какво да правя? Защо става така? И казах, Господи, вземи ме в Твоите ръце и ми носи къде трябва. Защото не знам къде да. И тогава усетих, че две ръце ме хванаха и ми вдигнаха във въздуха в хоризонтално положение. И ме понесах и почнах да лета в улиците на София. Летях и ме вкараха в един нещо като дворец, може би като се намира там към дето е университета, някъв, там на това място в градината, някъв дворец и влезнах вътре. И той, който ме носи, ме постави през една врата, е такава врата, и чувам глас, но не виждам никого. Аз стъпих там и гласа казва, от тая врата ще излезе царя. И аз се развика, Господи, моля те, не искам да се разправям с царе. Страх ме е. Не обичам царете. Моля ти се, не искам да се разправям с царе. Но вратата се отваря и излиза царя. Облечен царски одежди. И знаете кой беше царя? Баща ти. Баща. Вие разбирате ли кой е Бог? Нашия баща. Да. Нашия баща. Аз се страхувах, треперех. И сега да ме чуя и този Миро и Мирослав, дето треперят сега, че ще бъдат осъдени. Абе Миро, ти ще осъдиш ли детето си? Ти ще осъдиш ли твоето дете да го фърлиш във ада? Дали вярва, че Исус е Син Божий? Дали вярва, че Бог е твой баща? Бог е твоя баща. Затова сме призвани. И баща ми изгледа много строго и ми казва, царски син си,
а не внимаваш нито на мислите си, нито на думите си. Облечи се в нови дрехи и внимавай какво мислиш и какво говориш. И излез сред този народ, защото народа загива от липса на знание. Той народ загива, той е Божи народ, той е народ на нашия небесен Отец, но той гине от липса на знание. Преди малко ми се обади сестра ми и ядосана, по телевизията рекламират Хари Потър. Рекламират Хари Потър, купете си, сега са на български, преведени, кой е бил художник, кой е бил илюстратор, кой е бил преводача, и тя се нервира. И народа ще си накупи Хари Потър и ще си отрови децата. Ще си изтроват децата с този Хари Потър, защото това е жив окултизъм. Жив окултизъм. Народът загива от липса на знание. Съжалявам, писано е, за покойниците да говорим или добро, или нищо, но аз го давам за пример. Професор Бакалов, Георги Бакалов, беше заместник ректор на университета. Той беше кандидат за университета и ние се познавахме и се срещали сме и сме говорили. И аз му казвам, бе, от вас зависи, бе, хора там в университета, кажете ми, бе, той Хари Потър, бе, трови българския народ. А той ми отговаря, брат Петре, всички народни приказки, във всички народни приказки има магиосни. Защо толкова си се притеснил от тия магиосни? Абе, професоре, във всички приказки за магиосниците, магиосниците са лошите. А в Хари Потър магиосника е добрия. Вие разбирате ли го това? Да. Бог да го прости, професор Бакалов. И не, децата да четат Хари Потър. А как ще четат Хари Потър? И учителите рекламират го и тия деца. Какво става с тия деца? В събота дойде една сестра и ми казва, искам да изповядам нещо. Аз посещавам църква Света Троица. Някаква евангелска църква Света Троица. Това е едно семейство американци, които проповядват там, обаче децата им почти всички са болни. Аутизъм на Даун, какъв беше? Даун, синдром на Даун. Синдром. И аз вика, прегърваме едно от децата, те говорят на английски, не знаят български, но прегърваме това дете. Целунах го. И казвам, миличко, обичам. И се прибрах. И като ме нападнаха разни дяволи, и като започнаха да ме тормозят, възможно ли е това? Възможно ли е? Възможно е. Възможно е. Защо? Защото телевизията гърми, медиите, децата, които са от аутизъм, са седмата раса. Те са със специално предназначение идват на земята. Не е верно. Ма да не дава Господ да ти се роди внуче или да дете болно от аутизъм. Каква седма раса? Какви глупости говорят? Какво значи това? Това значи, че народа загива от липса на знание. Една сестра ми се обади, вчера, днеска пак се обажда. Никакъв политик ще да прави сега нова партия. Само, че имал духовни проблеми, нападали го някакви дяволи. Викам, не искам да се срещам с политици. Защо? Това ли му е работа на това? Да си оправи живота, да се моли за освобождение, да не отиде в пада, ще прави нова партия. Нова партия. Четах, една книга ми дадаха, сестра ми я подари,
И там автора пише действителен случай. Действителен случай. И започнах да я чета. Фейсбук пише някакъв българин. Наяде се свинята и легна да почива. Отнася се за ония българи, които напуснаха България и отидаха да ядат в чужбина. И отдолу пише патриот. И той автора му пише във Фейсбук, му отговаря. Абе, ти ли ще ми кажа, че съм свина, бе? Аз съм дойдох тук в Испания. Плъскам работа по 80 часа на седмица. Това по 12 ли се пада там? И верно, устрой се, къща си направих, нали, вземах заем къща, така, купих си кола, имам си и така бизнес. И продължават да се прибират. Това, че они отгоре, от там отговарят. Наяда се свинята и легна да спи. Той пак му говори нещо, изкара ми, вика, из кожата си. И накрая му казва, бе, патриот, ти си некой мързеливец там и лежиш в България, мързи те да дойдеш по чужбина да работиш. Дай си адреса, да се срещнем и да поговорим. И той ме праща адреса. Сан Франциско, Америка. И той тогава му отговаря. А какво означава, че и ти си се наял и си легнал да спиш? Ама така е бе, брате, това е истината. Това е истината. Какво значи той е народ? Какво значи народът? Търси материалното. Добре бе, нека да има материал. Идете и в чужбина. И той пише, че 3 милиона са в чужбина вече. 3 милиона българи вече са пръснати в чужбина. Може и повече. Нали? Вие чухте сигурно, че президента вече в Чикаго и каза, че 350 хиляди има в Чикаго българи. 350 хиляди. Испания, Англия, Германия. Но, какво да кажем и ние за тия наши брати? Господна е земята и всичко, което я изпълва. Където и да си, твоя баща е Бог. Земята е негова. Щом е негова, тя е твоя. Тя е твоя. Така че където и да се намираш, в Англия, в Америка, в Германия, не се притеснявай. Не се притеснявай. Но да се върнем по-натам за това, което говори апостол Петър. По-надолу. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който ви който ни благослови в Христа със всяко духовно благословение от небесата, както и ни избра чрез Него, преди да се свят създаде, за да бъдем свети и непорочни пред Него в любов, в когото имаме изкупление чрез кръвта Му, прошка на греховете по богатството на Неговата благодат. Това пише апостол Павел до Ефесяни. Същото, каквото пише и апостол Петър. По благодат сме изкупени чрез Неговата любов. Но какво иска Той от нас? Какво иска? Иска да живеем в чистота и в свят. Вие обаче пристъпихте към планината Сион и към града на живия Бог, небесният Йерусалим и към десетки хиляди ангели, към тържествения събор и църквата на първородните, които са написани на небесата. Към тях пристъпваме, към тях. Това са нашите братя и сестри. За това трябва да мислим. За това трябва да мислим. За това трябва да говорим. А не да се грижиме за земни грижи, нали, че сега
парното, ще ли да го вдигат, не знам какво ще ли да правят, няма да го вдигат, бъдете спокойни. И по-надам, казва апостол Петър, които с Божия сила, чрез вяра, сме пазени за спасение, готово да се открие последния време, последно време. Ако Господ отдръпне силата си от мен и от вас, загубени сме. Той ни пази, Той пази вярата ни. Той ни нашепва, Той ни изобличава, Той ни насърчава, Той ни изцерява, Той ни изцерява и ни пази за оня ден, за спасение, Той ни пази. А ние какво трябва да правим? Бе, да тичаме при Него. Господи, некакъв дух, някаква мисъл ми идва, не я искам тая мисъл. Брат Христо каза, че е имал нещо такова, някакви мисли, които не ги искам, махайте се, не ги искам, и те са отстъпили. Противете му се и той ще побегне от вас. Противете му се, противете се на греха. Противете се, помнете, когато имате изкушения. Пуши ви се, Господи, помогни ми, сама не мога. Сам не мога, знаете, че се молим и за някакви хора, които пушат. Не мога сам. Моля те, помогни ми. И той ще ти помогне, но с вяра пристъпвай. Пие ми се. Не мога, Господи, посягаш към чашата. Помогни ми да пърля чашата. Ще ти даде сили. Той, но вярвай, че той ще даде сили. Той, който ни дава тая сила. И по-натам ни съветва апостол Петър да се радваме. Затова радвайте се, макар сега и да поскърбите малко, ако е потребно в разни изкушения. Ами ще дойдат изкушения. Те не може да не дойдат. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно каква и да е лоша дума заради мен. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй биха гонени и пророците, които бяха преди вас. Може да дойдат изкушения и нападения. Не падайте духом, казва апостола. Не падайте духом. Може да ви хулят заради Христово име, може да ви се присмиват. Не падайте духом, държте се здраво за нашия Спасител. Вярвайте и помнете, а и знайте, всеки един от нас трябва да знае наистина дали сме Христови или не сме Христови. Дали сме от Неговите овци? Знаете какво казва Господ Исус Христос. Моите овци слушат гласа ми и аз ги познавам и те вървят подир ми. И те вървят подир ми. Не отивайте там, където Исус Христос го няма. Свети Йоан Златоуст като младеж от живота му, той е учил там философия, бил е от учените хора, но е много обичал да ходи на театър, на такива представления, на конски надбегване и така нататък. И когато повярва и когато Господ вече го води и Святия Дух му говори, няма го там Христос, няма го в театъра. Няма го Исус Христос на конските надбягвали. Няма го на стадиона, където реват и крещат и дигат такива нацистски лозунги. Само смени. И затова трябва да помним, защото ще дойде време, не дай си Боже, за някой от нас Исус да каже, не те познавам. Не знам кой си.
Затова ние трябва да знаем и сега. Познава ли ни Господ? Има една песен. По име знае Господ. По име. Господ ни знае абсолютно всички. Абсолютно всички. За съжаление и дявола ни знае. И дявола знае. И аз мисля, че не Господ му говорил. Дявола му говорил. Айде, Петрико, да ти помогна. Ай, Петър Велев, да ти помогна. Хващаш се за Бога, бе, човек, не за мене, не за човеците. И апостол Петър, още в първите стихове на това послание казва: радвайте се, макар сега и да поскърбите, радвайте се, брати и сестри, ако е потребно в разни изкушения. И пак, та изпитаната ваша вяра в тия разни изкушения да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и през огън изпитано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Исус Христос. Ние си спомняме за апостолите бяха изпитвани, апостол Павел, ако се върнем в Стария Завет, за Йов беше изпитан. Йов мисли си, че Господ го наказва, че Господ му е пратил тая болест. Разбира се, той е допускането на Бога. Той не знаеше, че дявола го мъчи и дявола го изпитва. И затова некъде беше казал, дори да ме убиваш, аз пак на теб ще се надявам. Е това Господ иска. Господи, ти си ми сърдит, ти си ми гневен. Обаче и да си ми сърдит, защото съм те ядосал, аз на теб се надявам, Господи. На теб се надявам. Четех някаква книга, не знам, онзи ден така, от тук, там прочитам по някакви. Когато си сърдит на Бога, когато си ядосан на Бога, не заставай на молитва. Не заставай на молитва. Помири се с Бога. Помири се с Бога. От Христова страна ви молим, братя, помирете се с Бога, казва апостол Павел. От Христова страна ви молим. Ние пак ви предлагаме мирния договор. Вземете го този мирен договор и кажете: ходих на врачка, ходих не знам къде си. Сега обажда ми се една сестра от Италия, да не би да е дошла тук тая жена, вика ще дойде при вас една жена, която е тежко болна, болна от рак. Но тая жена е бивша магиосница, тя е извършила много магии. Тя даде на моята дъщеря едно букетче, цвете. И когато детето ми вземат цветето, парализира се и падна на земята. И от цветето започна да подскача нещо. И аз, когато погледнах, видях, че е жива. Тая жена сега умира от рак и пищи. И иска Господ да я помилва. И аз си казвам, да дойде, ще се молим и Господ ще я помилва. Но трябва да напишем всичките магии, които е правил. До всички хора. И да изповада греховете. Друг некой. И дъщеря й. И тя не е добре. Сигурно тя е научила и дъщеря си да прави. Същата работа е с тия, които са били предатели. Не да излезат на Бог. Ние бехме доносници и предатели, да се покаяхме. Слава на Бог! Не може така. Трябва да дойдете и да кажете: предадох Панталей, предадох Христо, предадох Димита, предадох това. Моля ви се, братя, молете се за мен. Покаяние. Това иска Господ. И така Йов казва: той знае пътя ми. Нека ме изпита. Ще излязна като злато. Ще излязна. Кой от нас може да каже като Йов? Кой смее да го каже? Нека ме изпита.
Аз съм свидетел на времето брат Русинов, на Бачо Киров, проповядваше за тези изпитания и каза, брата и сестри, стига сме хлечи тук, бе, стига сме и дай това, дай онова, бе. Господи, дай ни изпитания! Изпитай ни, бе, Господи! И като почна да ни изпитва, и като се изпокараха, и аз съм сигурен, че никой не издържа изпитание. Може ли някой от вас да каже като Йов, изпитай ме и ще излезе чист като злато? Но Господ дава доколко е силата ни, доколко е силата ни до там. И Той знае колко ни е силата. Но кой иска от нас, каквото и да става, сериозни са Неговите изисквания. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен. Който обича жена или мъж повече от мене, не е достоен. Не е достоен. Който обича син или дъщеря повече от мене, не е достоен. Това иска Господ. Неговите изисквания са много сериозни. Той на първо място. Той. Скоро четех там нещо за Исус. Не се е намерила лъст в устата. Не се е намерила лъст в устата. И след това пускал християнската телевизия и там се хвалят едни други и се величаят в небесата. Пълна противоположност на това, което казва Исус. Той е, брате, толкова велик, он е велик, този е велик евангелизатор, он е не знам какъв велик бил. Няма велик, велик е само Бог. Ние сме човечета. Негови чада сме, Негови избран народ, но велик е Бог, не ние. Не ние. А Исус казва, лъст не се намери в устата. А Йов казва, ако полаская някой, Бог ще ме убие. Йов го казва. И затова не бива да се ласкаеме едни и други, за да не пострадаме. И тук има едно предупреждение за изпитанията, за тия изпитания, които ще дойдат в последно време. И аз знам, че братята 50-ти казват, ние Господ ще ни грабне горе, ще гледаме отгоре и ще видим как вас тук ще ви изпитват. Дали ще стане грабването преди голямата скръб. Дай Боже да ви грабне Господ. Нали, един от пастирите казва, брат Петре, аз му цитирам там Марко, че такова ще бъде състоянието на земята, че нито една плът няма да може да устои. И тогава, когато е такова вече състоянието тук на тая земя, Бог ще заповяда на ангелите си да се берат избраните от четирите краища на земята. И той ми каза, е да, да е, вие избраните ще стоите тук да ви изпитва Бог, а ние отгоре ще ви гледаме. А ние, дето сме грабнати. Ама вижте какво казва пророк Захария, понеже някой скоро ме питаше за това. И по цялата земя, казва Господ, две части от нея ще бъдат изтребени. Ще измрат. А третата част ще остане на нея. И ще прекарам тая трета част през огън. И ще ги разтопя, както топят сребро. И ще ги очистя, както чистят злато. Те ще призовават името ми. И аз ще ги чуя и ще кажа, това е моят народ. И те ще рекат, Господ е мой Бог. Идва време, когато всеки от нас ще бъде изпитан. Това е истината и ние не трябва да бегаме от тая истина, а да предупреждаваме народа. И да вярваме, и да го обичаме, както казва тук апостол Петър,
когото обичате без да го сте го видели и в когото вярвате сега, без да го виждате, но се радвате с неизказана и преславна радост. Нека всеки от нас да си даде сметка, обичам ли Исус, обичам ли го? Може да си се отказал от Него, може да си извършил гнусни грехове, може. И апостол Петър се отказа, таман три пъти, отказа. И какво стана след това? Исус три пъти го пита. А вече не е Петър, а е Симон. Върна се на Симон. Защото Петър значи камък, а Симон тръстик. Симоне, обичаш ли ме? Ти знаеш, Господи, че те обичам. Паси моите агънца. Симоне, и оди, любиш ли ме? Господи, ти знаеш, ти всичко знаеш. Паси овцете. Трети път. Симоне, и оди, любиш ли ме? Обичаш ли ме? Ти знаеш, Господи, паси овцете. Постана. Постанови го. И ето тоя втори или трети или десети шанс Господ ни дава, когато сме паднали, когато сме се отрекли, когато сме направили каквото и да е, да се върнем при Него. Защо Исус дойде при апостол Петър? Защото Петър плака. Ако Петър беше побегнал и беше отишъл некъде и да почне бизнес, нещо да работи, щеше ли Исус да отиде при Него? След като беше се отрекал. След като беше се отрекал публично. За съжаление има хора, които са се отрекли публично, Господ ги изоставя. Защо? Защото не са се върнали. Не са се върнали да плачат и да пищат. И Юда се разкая, а не се покая. И той хвърли сребърниците и каза: предадох невинна кръв. Това му отговори. Ти му мисли, нашето ние. Ти му мисли, ето ги тия, които го докараха до там. Ти му мисли. Нека ми чуе главния вербовчик Асен. Тето ги е вербувал, доносниците. Ще дойде време, ще дойдат при него и ще кажат, ти ни докара до това дереже. А той ще каже, ами, ти му мисли. Мен какво ме интересува? Да не си ставал доносни. Ти му мисли, но той заблуждава. Нали, в едно интервю във вестник Шок ми беше, казва, аз знам, че ще бъда на небето, защото една монахина ми каза, че аз, главният вербовчик на доносниците по църквите, щел да бъде в небето. Защото една монахина му казала, че той ще бъде на небето при Бога. Имаше една монахина, която беше казала на Мара Пашова, да не е същата. Една монахина, която идваше на дружба. Аз пах у брат Петър Велев. И той ставаше нощно време, завиваше ми и казваше: спинкай, чадо, спинкай. Вие вярвате ли? Да. Е та монахина ли е? Не е монахиня, а е лъщиня. А е лъщиня. И тя, ако му е казала на главния вербовчик и му осигурила небесното царство, може да бъде сигурен, че ще се размине с това небесно царство. Исус трябва да ни познава и ние трябва да го познаваме. Да го познаваме. Как? Като ни отговаря на молитва, като се молим и Той ни отговаря на молитва. Исусе, помогни ми, имам проблем и Той ти помага. Ето, има сестри, които казват сега, загубила си очилата и казва, търсих, търсих, не можах да я намеря. И накрая казва, Господи, Исусе, помогни ми да си намеря очилата. И право там отивам и ги намирам. Еми, ето, Исус ти помага. Значи, Господ ти чува.
Щом ти чува, щом ти отговаря на молитвите, щом те ръководи, щом ти говори на сън, щом ти говори в нощно видение, или ти дава някакво откровение, той те познава. Всичко става чрез него, по неговата воля. И така, края на нашата вяра да бъде какво? Спасение на безсмъртните ни души. Да знаем, това е края на вярата. Но за да стигнем до там, трябва да опазим вярата. Един ден чух една сутрин. Нали имах едно видение, една ръка пишеше върху една стена с голями букви. Говори себе праведните, няма да наследат небесното царство. Себе праведните няма да наследят небесното царство. И аз чувам. Внимавайте всички, да не би да загубите душите си, но да устоите до край и да гледате славата ви, която имах преди сътворението на света. Всички ние трябва да устоим до край. Да устоим, за да гледаме славата, която му беше дадена преди сътворението на света. Ние не имаме представа какво е. Ето четахме десетки хиляди ангели и при духовете на усъвършенстваните светии. Кои са тия усъвършенстваните? Тия, които ги четем в житията на светиите. За съжаление, никои пастири се подиграват със светиите. И те светиите викали са се един пастир на Бачо Киро и се изтравил тогава не стъпва на Бачо Киро. Те светиите вика, не са се къпали, вика и са миришили. Дама, защо да ги крием тия? Защо да ги крием? Сакат да не ги нараним. И тя оттам не иска да стъпи. Вика, не е мястото. Той се гаври с светиите. Какво става с светиите? Благоухаят. Благоухаят. Гробовете им благоухаят. Благоухани, присъствие на Божие, Божието присъствие. Еми, негова си работа. Аз бих искал да бъда там, при тия светии, които са избрали и са, нали, канонизирани за светии. Кого канонизира за светии? Оне, който е прославил Бога с живота си и със смъртта. Това са светиите. Ние светиите от доктор Лонг. Ние светиите от Първо Евангелие. Чакаме, какви светии, бе? Кога станахте светии вие? Кога станахте светии? Ама апостол Павел каза до светиите в Коринт. Ама той, дето е спал с жената на баща си, това светия ли? До него ли пише апостол Павел? Или пише до светиите в Корин, до тия, които са били светии, наистина святи хора. И това иска от нас Господ. И това ни пише тук в първата глава апостол Петър. Иска от нас да бъдем святи, свято свещенство, народ придобит. За това спасение, което е края на нашата вяра, изследваха пророците, които предсказаха зададената нам благодат. Зададената нам благодат. И така пророците, още от Битие,
пророкуват за това, което ще се даде на нас, днешните християни. Ще имаме тая благодат да може да бъдем спасявани чрез вяра, по милост, по благодат. И така в Битие писано, цар Даниил говори за тая благодат, че ще дойде спасение по благодат. И така ние се спасяваме по благодат, не от нас, а по милост, но трябва да го пожелаем. Избери си живот или смърт. Човека сам избира. Искаш ли да вярваш, за да живееш. И тази благодат и тая милост се откри не на тях самите, на пророците, но не се отнася се за тях, но и чрез Святия Дух беше прогласено от небесата, които желаят да надникнат в тая благодат, да надникнат в това тайство. Ангелите желаят да надникнат, да видят какво става. Затова възлюбени, като препашете чрез слата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на пренасената вам благодат чрез явяването на Исус Христос. Надявайте се, вярвайте, очаквайте сила и благодат от Господ. Но иска от нас да бъдем какви? Послушни чеда. И да престанем да постъпваме според предишните си походи и предишното си поведение и неведение. Господ иска от нас промяна. Това са делата на покаяние. Делата на покаяние. Йоан Кръстител върна фарисеите и каза: идете, сторете дела, достойни на покаяние, тогава елате да ви кръста. Мисля тия дела, достойни на покаяние. Дела, които показват, че ние вече сме покаяни. Че ние сме други хора. Че ние не псуваме. Че ние не кълнеме. Че ние не мразиме. Че ние не мразиме другите човеки. Това трябва да ни спътства, че ние имаме мир, душевен мир. Че ние обичаме човеците, лоши, добри, такива каквито са. И така ние наричаме Бога Отец. Но той ни лицемерно съди всеки го по делата. И затова прекарвайте времето на вашето странстване със страх пред Бог. И сега, делата нямат никакво значение, по благодат сме спасени. Ама тук какво пише? А Бог Отец не лицемерно съди по делата. Какво казва Исус за лъжепророците? По делата им ще ги познаем. Какво казва за фарисеите? Слушайте ги какво говорят, но по делата им не постъпвай. Защото те говорят, но не вършат. И ако ние сме от същите, нали, спасяваме се по благодат и говориме това да правим, това да правим, нищо не вършим, еми, ние какви сме като фарисеи? Същите. Това е лошото, че вече има и такива проповедници, които не бива и да се слушат. Нали, въвеждат ереси. Еми, сега, аз ви казах, нека и те да ме чуят. Вече няколко проповедници в евангелски църкви са ги попитали. И Панчо, Панталей, Панчо, да. Цветанка, други са попитали своите проповедници. Исус Христос имал ли е братя и много сестри? И те са отговорили, да. Най-важното, Мария ги е родила. Моля? Най-важното, Мария ги е родила. Най-важното, че
Тя ги е родила, майка му. Еми, като ги поздравявате само, вие ставате съучастници с техните дела. Да. И после се молите и питате и викате, защо Господи не ме чуваш? Как да те чува? Ти си съучастник в хула против Божия син. Против Божия син. Против майката на Божия син. Аз съм ви повтарял това. Господ ми говори на сън много отдавна. Много отдавна по време на комунизъм. Когато безчестят майка ви, вие скачате да се биете. А когато безчестят моята майка, вие мълчите. Защо мълчите? Ами това говорене, всичките му сестри, ми кажете имената на всичките му сестри. Кои са имената им? Как може и четиримата евангелисти поне едно име на една от сестрите му да напишат, а да е всичките му. Всичките му сестри. Аз ви казвам, за мен това е конспирация, това е умишлена атака, защото и Лютер, и Калвин, и Цвингли, основателите на протестантството, говорят с любов, с благоговение за майката на Исус. Говорят, че това, ако има такива, които говорят, че тя е имала други, това е кощунство, това е глупост. Така говори Калвин, това е що за глупост? Мюсюлманите са с огромно уважение. Също и мюсюлманите, с големо уважение. Също е записано и в Корана. Девицата, святата и чиста девица роди смирение и святия Иса. Ама той е друг, вика Иса. Един пастир вика, той Иса, вика е друг. Е, кой е? Той е мюсюлмански. Е, къв мюсюлмански? Това не е араби излучай. Верно е, че Мохамед е вземал от Новия Завет, вземал и от Стария Завет, от евреите и е написал Корана и аз не ви го препоръчам да се занимавате с Корана, но те също с страх и трепет говорят за майката на Исус, а те Мария, Мария. Ели Исус, ели Мария. Ели Богородица, ели Христос. Конференция. Евангелска конференция. Някъде в Люлин беше. Заведоха ме там, отивам аз и на всеки стол. На един стол пише, ели Христос, ели Мария, това Богородица, на другия. Ели Мария, ели Исус. Ели, нема ели. Не може да ги разделиш. Не може. Защо? Защото кръвта на Исус идва от кръвта на Мария. Същата. Да, е същата кръв. Кръвта на Мария и кръвта на Исус не същата. Как ще ги делиш? По причастие взимат такива хора. И ето такива са хора, които отстъпват от истината и се величаят до небесата и се хвалят едни други. Колко са велики, колко той е велик, па оня па колко е велик. Нема велик бе хора, Бог е велик. Бог е велик. Апостол Яков какво пише? Какво сте бе човеци? Лъх! Днеска ви дух не ви. Като цветето. Дух на цветето и повекне и го няма. Нема, това сме велик. Велик евангелизатор, велик диктатор, велик не знам какъв, велик. И така той е наш спасител е бил предназначен преди свят да се създаде. Но се яви последно време за нас. За нас се яви, за да може ние да повярваме. За повярвалите чрез Него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, та вярата ви и надеждата ви да бъде в Бога. След като очистите душите си с послушност, ето стига се пак до послушани. Как ще очистим душите си? С послушност. Каква послушност? На Божието Слово. Ние гърмим ви, Словото Божие ме очиства. Какво да се чиста? Как те очиства Слово? Еми като го цитирам, Словото Божие, то ме очиства. И когато постъпваш противно на Словото Божие, очиства ли те? Очиства ли те или се цапаш целия?
И като казва, Словото Божие не кради, а ти крадеш, какво става? Очистваш ти. Но като възродени младенци, ламтете, ламтете за Божието Слово. Четете го, бе, брати и сестри, четете го това Слово. Ние го прочетахме. Нали, некой беше казал там. Помна на времето, аз току бех повярвал. Нека беше дошъл на бачо Киро и каза, абе не прочетох ти тая Библия. Абе не, я не прочетох, бе, аз отдавна я прочетах, бе. До кога ще си занимавате с тази Библия? Днеска четох от Библията и забелязах нещо, което 20 пъти съм го чел и не съм обърнал внимание. И като четеш 1, 2, 3, 4, 5 глави, чети на Миро, казвам, Одея, абе чети бе, Миро, не се занимавай с други работи, не се занимавай с други учители, бе, вземи Библията, Евангелието, чети 1, 2, 3, вика, че това се изморява, не мога. И да се изморяваш, продължавай. Не се занимавай, той е показал, Олег показал, той е учител, он е учител и така се разпилява. И това, което ви говорих за човека, което говори апостол Яков, ето тук го пише същото и апостол Петър. Защото всяка плът е като трева и всяка човешка слава като цвят от трева и съхва тревата и цветът ни отлетя. Ето ги величията. Величия! Величия! Какво иска Господ у нас? Послушани и да се смиряваме. Но Словото Господне пребъдва до века. Това Слово ще остане и през вечността. А това е Словото, което на нас е благовествам. Това е Словото, което ние сега четем. Това Слово ще остане за през вечността. Може много да говорим по тази глава, но ще продължим следващия път с втора глава и така нататък, защото това Слово е неизчерпаем източник и който е жаден да дойде и да пие. Ако има някой да прослави Бога, ако има някои въпроси, казвайте. Така, има бележки. Аз благодаря, съпругата ми миналата седмица се молихме. Сега е много по-добре, няма никакви проблеми. Слава на Бога! Едно кръв. Благодаря ти. Значи е верно видение. Петра на Христова ще доведат на жлеза. Ти минали на преглед? На 20 ли беше? На същото положение. На същото, не ме мушава. Да, ама той... Ма дай Боже да има па по-добра, бе ли вече, ай. Петра на Христова ще доведат на жлеза. Молитви за нуждите на сестра Петранка от Стара Загора за изцеление от болки в краката и гръбнака. Сестра Диана и майка и Мария за изцеление на двете и освобождание на Мария от Паркинсон. Трябва да се гони това Паркинсон. Тия, които... Аз съм свидетел на трима души царевни от Паркинсон. Първата се е занимавала с астрология. И след като се изповяда и след като изгори хороскопите, покия и цари. Втория беше сестра Невена. Тя само изплака, че е грешила много. Ние се молихме на една кърпа за братка.
И тя беше Церело Паркинсон, третия беше един летец от Доброславци, който се отказа от партията, дъщеря му нареза партийните билети, имаше два партийни билета, един на БСП, един на БКП. Нареза ги на парчета и дойде, ето ме, Паркинсона голямо. Така че тази жена трябва да се огледа в какво, какво е забъркана. Окултизъм, партията, не може да бъдем членове на партията, разберете, тая партия сега казвам ви това, бехме в Поповица, тая жена е починала, Димитринка, но тя се покая, усети освобождение, ние усетихме големо помазание. Нейният баща е участвал в колективизацията и е пратил всичките си братовчеди, не знам колко братовчеди, в затвора, за това, че не са участвали и не са си съгласил да се дадат доброволно ливи. Едни от неговите братовчеди са умрели в затвора, а други са починали след като са излезнали от затвора. Разбирате ли? Тая партия е направила това. И вие членувате в тая партия и ръкопляскате, и тая кръв на тия хора, които са избити, вика за отмъщение. Затова ви казвам, не се занимавайте с тия партия. Тя обажда ми се една сестра там, ще прави нова партия някакъв там, да дойде, да се молиме, той да направи нова партия. Ще не ме занимавай с никакви партии. Никакви партии, малко ли партии има? 250 ли са, колко са болят? 300 може би вече. 300. И сега 301-та ще прави. Те също, между другото, в доктор Лонг Тошко ми каза, че няколко души са му споделяли за хороскопи, вярват в хороскопи. Еми, те си отговарят. Хороскопи. Кво е това? Врачуване, гадари. Предупреждавам за хороскопите, защото ще ви напишат хороскопа и ще ви кажат, че 2001 година ще умрете. Като дойде 2001 година и вие сте съгласни, умирате. Защото идва дявол и казва, ти вярваш в мене, ти не вярваш с Господ, ти вярваш на хороскоп. Боже, вразуми ни, спаси душите ни, моля те горещо, благодаря ти Господ. Имам проблем с синовете ми за поделбата на наследството, имотите, проблема да се разреши по най-благоприятния начин за всички и най-скоро време. Нека Пламен да отстъпи на брат си Константин. Не можем ли да се молим? Съжалявам. Кой го е дал? Не сме делачи. Не можем ли, защото дойде един човек при Исус и каза, Учителю, ела да ни разделиш с брат ми, защото не може да се разберем. Какво му каза Исус? Човече, кой ме е поставил делач между вас? Кой ме е поставил делач? Ние не може да насилваме Константин или Пламен. Те са братя, бе. Ако те не могат братя да се разберат, и утре наше ни обвинат и ще кажат, къде се бъркате, вие съдили. Не можем. Господи, благослови Пламен, благослови Константин. Това можем, но да делиме за делбин, моля ви се, не ни занимавай. За делбин не ме занимавай. Сестра Ани от Ловеч, 40 години, рак, четвърти стадий. Изцеление, освобождение, спасение за душата. Що бе, сестра? Мирният договор, да се хваща и да се моли. Мирният договор, това е рака. Има обещание. Аз съм свидетел, ето казвам и тази година, може би 5-6, да не може би и повече хора беха изцелени от рака. След като изповядаха греховете си по мирния договор, Господ ги изцели. Без много шум.
Бог ги цари от рак, защото аз го вярвам, че той е глас, който беше като глас от много води и гърмеше от небето, каза, който от сърце приеме мирния договор и се покая, ще бъде и царят от всяка болест и от всяка немощ и от рака. Допълнително от рака. И ние сме свидетели на хора и царели от рака. Ама те искрено се покаяха. Отричам се. Баща ми беше партизанин, баща ми беше ятак, оня беше дедо ми, е убил еди кой си. Отричам се от греховете му. Отричам се. И получаваше и царели. А, не, не, те беха прави. Едно време беше така. Едно време беше, дори имаше ред и дисциплина. Едно време дяволът е бил същия, както и при другото време. И при царско време, и при комунистическо, и по демократическо, дяволът е един и същи. Греха е един и същи. По това време беше друго. Степан за истинско покаяние, освобождение, новорождение и целение психическо. На психична основа, сигурно, и целени. Юлиан, истинско покаяние, новорождени и спасени и освобождени. Но самите те трябва да извикат. Господи, помилвай ме! И тогава става и царец. Господи, прости ми! Ама срам го е. За кого е срам? Господ да ме освободи от беса на порнографията. И да ме облича със сила, да не гледам повече мръсоти, Николай. Бог да ти даде сила, наистина. Тия мръсоти водат към жестоки наказания след това. Имайте предвид и за това. Бягайте, пуснеш ти телевизора тия мръсоти, тия бесове влизат в стаята. Тия бесето, тая женица, коя беше, каза, прегърнах това детенце и бесовете ме нападна. И бесовете ме нападна. И затова апостол Павел казва на Тимотей, не полагай ръка при бързане. Не полагай ръка при бързане. Кога не е при бързане? Когато човека се покая и изповяда греховете си и каже, грешник съм, това направих, това. Полагай ръка. От кога аз не съм съгрешил, не полагам. Защо? Защото е лъжец, защото е съгрешил. Защото е съгрешил. Разберете, аз от моя опит ви казвам, някой човек говори гнусни грехове, разбираш ли? И аз го гледам и го съжалявам и го съчувствам. И в мен идва любов към тоя грешник. Другия казва, аз не съм съгрешил. Вътре в мене се надига бунт. В мене се надига бунт. Това е свят. Това е, аз вярвам, че това е святия. Така Господ се гневи на всеки жал, аз не съм съгрешил. Аз не съм съгрешил. Добре. Кажи. Да се помоля за методи, да се помолим. Има някакво образование на панкреаса. И възпалени лимфни възли. Това е съпругата му. А, методи. От Сливен, да, методи. От къде? От Сливен. От Сливен. Да. Друг има ли? Слушал гостите. Да, Нина. Да се трябва. Нина, дето идва тук. Да, дето да. Има сърцебиене. Сърцебиене. И ми се повлява от лекарствата. Аз писах бележка, но не се е видяла. Сърцебиене. Да. Еми ще се молим за Нина, за Ради. Друг. За моята правилница. Да. Виолета се казва, моята правилница. Малко после. Виолета. А, не са на Виолета. Племенниц. Аз не... Иване. Аз съм. Мило за Виолета, моля ви се. За Станислава. За? За Станислава. Станислава. Да, има психически проблеми. Отклонение. Кажи страце си. Да се помолиме с нощи, сина ми се обади, да се помолиме за него, иска, осъзнава, разбрава, иска,
като се нервирам, вика, много ми е тежко и като се нервирам, пия да се успокоя. Молете се там. Аз се моля, ма искам, вика, да се моля повече хора за мене, да спра хора, да спра вино, да спра всичко, което трябва. За Иво ли? За Антонет, сина ми. А, Антонет. Иво не ти ли е син? Той те запита, за Иво ли става? Не, аз казвам, че Иво... Ема става въпрос за алкохола. За алкохола става. А Иво, да, и за... А то не попие, бира ли пи? Епа пиеш ли тука бира пък и вино казва, че пие. Пие. Това е, що ми иска, значи пие. Един от нашите братя, го заболеха бъбреците и докторите му казали да пие бира. И той почна да пие бира по тия някакви големи шета по 2 литра ли. Почна да пие бира, свикна с бирата и сега си вари дома ракия и си пие бира и ракия. Бъбреците му минаха, обаче не мога да се откажа от алкохол. Бърза го дявола. Да. Абе, пий си вода, бе, минерална вода, къде ще пиеш тази бира? Като искаш воден удар с вода. Добре, ще се борим и за Антонет. А е, той? Какъв до сега да се моли цялото? А нещо каза, че се прибира. Какво става? Казвам ви, че като се е молил да си дойде в България, да? И Бог му е дал знамето на България. Видял е знамето на България. Е, така ми казва. Е, какво значи това? Знаме, да, да го вижда отдалече да го гледа. Не знам какво е. Ами да си идва. Че това е... Той вярва, че той трябва с гаранция да си дойде в България. Това го вярва и се готви. Обаче вика, ама кога? Ами кажи кога? 2025. Викаме ми, аз не знам кога. Ама, не може. Сега ли вика пролетта, сега ли да дойде, кога да дойде? Не, Бог, правяме като, ставаме като гледачки. Господи, сега ли да се върна или утре да се върна? Е, така ми казва той. Кога се върнеш тогава? Ози ден говори Количев. Където и да ходиш, когато и да ходиш, върви с Бога и не питай кога, къде, какво, не питай. Върви, Господ е с тебе. Къде и да отидеш, Господ е с теб. Кога и да тръгнеш, Господ е с теб. Днеска ли да отида или утре да отида? Господи, да отида ли на Камарци утре или други ден? То нема се занимава с мене. Отивай кога искаш. Има свободна воля. Той трябва да реши. И добре. Нека да се помолиме за едно момиче Цветелина, тя е християнка, християнка от Божната църква. Да. Та момиче е във Франция, работи, защото им е такъв живота с майка им и така. Цветелина. И там, да, и тя сега е получила херпис. Херпис и тук под езика и са правили някакво салезари. Оле-ле. И много силни болки. То много боли. То много е боляло. Да се помолим и за ние. Ние се молихме за три такива сестри. Едната беше Снежана, забрай. Едната от Стара Загора, едната не знам откъде. С херпес. Разбира се, една от тях взимаше и някакви лекарства. Мажа се по цялото тяло и страшно по нощно време пищи от болка. И изчезна херпес. Другата не се обади. Молихме се. Три бека. Сега и той херпес, не знам, може би е нещо вирус и все напада жените, сестрите се оплакват, болки и страшна работа, казвам. Те са два вида. Половин стих само. Половин стих си иска да прочетеш. Да, кажи. Ще го нещата само, че в протестантския ще малко или по-ясно. По-различно, бе нищо, протестантско, как ще не. Така му вида, протестантския, 13 стих става въпрос. Затова припашете се през числата на вашите помисли, бъдете въздържани. Тук е ясно, за да имаме какво мислим, като ти е казвам. И имайте пълна надежда за благодата, която ще се даде, когато се яви Исус Христос. Мен беше чудно, католиците говорят не за благодата, а за благодати. Значи това е някаква специална благодат, предито на Господ Исус Христос. Така си мисля, ама съм го споделен, за да бъде коригиран, ако бърка беше. Кажи, се тръгни. Аз си мога да се върху друг единичък договор, му изтича в чужбина
И другия месец трябва да се върне жив и здрав в България, повече не искаме да бъде. Просто се молим за нещо, да се върне жив и здрав. По телефона ми се обади една сестра от Асеновград, която е падала и гръбнака и на две места има увреждане на плещи. Еми Господ Петя я знае. Се казва. Да? Петя, Петя се Петя, казва. Добре. Петя, добре. Ами добре. Искам нещо да кажа, господин Петър. Искам да кажа специално това за тези кръстите. Хубаво да яде чесън, корник и прас. Добави си картофите, олио си слон. Да си почини... Рецепти за хер. Той Панчо казва, че са два вида. Два вида са обикновен, симплекс и зостер. Зостерът е много опасен. Така че лекарството трябва да се види от лекар, да не се обърка. На единия херпес може да помага, на другия да вреди. А кажи, за Теодор ще може. Има синузит. А? Синузит днеска казах. Синузит, миричка, още малък. Да и някакъв детски синузит. Всемогъщи Боже, Отче святи и праведни, Ти си нашия небесен Отец, Ти знаеш всички до един. Ти ни познаваш по име. Ти знаеш тези нужди, които беха прочетени тук пред Теб. Ние знаеме, Господи, че Ти наблюдаваш, Ти си с нас. Исусе, Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани. Алелуя! Затова Те молиме. Чуй молитвите на Твоя народ. Да, Господи. Милост за сестра Ани от Ловеч, Милост, която е на 40 години и с рак, четвърти стадий. Удари спасително покаяние. Амин. Да се покае по мирния договор, да изповяда греховете си. Амин. Прости греховете, пораси я с Твоята кръв и заповядай на Твоя демон на рака да я напусне. Амин. Господи, смили се и помилвай сестра Петрана Христова и изцери щитовидната и жлеза. Амин. И изцери щитовидната жлеза на сестра Елия, на сестра Йоанна, на сестра Роси Ганема, която нема между нас. И ако има други сестри с повишени на теменушка, изцери щитовидните жлези. Амин. Молим Те за двамата синове, които не могат да се разделят. Господи, помогни им да отстъпат и двамата. Амин. Молим Те, Господи, помогни на Николай. Амин. Помогни му, сили му дай, да не пуска в дома си гносотиите на порнографията. Амин. За да не бъде завлечен в огненото езеро с тия гносоти. Молим Те за Стефан, за истинско покаяние и освобождение и психическо. Молим Те за Юлиан, за искрено покаяние, новорождение и спасение. Води го, Душе Святи, до подножието на кръста. Молим Те за тая душа, която иска да бъде вразумявана, Господи, вразумия и сили дай. Разум и мъдрост и дай. Молим Те за сестра Петранка от Стара Загора. И цери и премахни болките в краката и гръбнака. Също Те молим и за Деяна и за майка й. Диана и майка и Мария, за изцерение и освобождение на душите и телата й. Молим Те за Теодор, за изчистване от детски синузит, за Антонио, за изцерение от болки и подуване на левия крак, за Елия, и царение на гръбнака. Амин. Господи, молим Те за това семейство и цари ги съвършено. Амин. Молим Те за сестра Нина, която идва между нас, но сега не я виждаме.
Ти знаеш, изцери я съвършено. Дай съвършен мир. Молиме те за Антуанет, който е в Германия, да вземе решение кога ще се върне в България и го пази от всяко зло. Също благослови цари Иво, освободи го от алкохола. Амин. Сега те молим, души святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И вярваме, че ти си тук. Ти присъстваш във всяко подобно събрание. И затова те молим и посети ни със силата си. Молим те с много различната твоя благодат. С дарбите на духа. С изцерителни дарби. Амин. Амин. Молим те, докосни ни с твоята сила от тебето на главите ни до пръстите на краката. Амин, Господи. И изцерявай, премахвай главоболия. Амин. Изцерявай синозите. Амин. Изцерявай заболяване на очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай трахеи. Амин. Изцерявай бронхи. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай черни дробове. Амин. Алилуя. Алилуя. Изцерявай жлъчки. Амин. Изцерявай бъбреци. Амин. Изцерявай панкреаси. Амин. Изцерявай язви, гастрити, колити. Изцерявай генитали. Амин. Изцерявай простати. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Изцерявай кости. Амин. Изцерявай стави. Амин. Ръце. Амин. Изцерявай крака. Амин. Изцерявай пръсти. Амин. Слава тебе, Господи. Изцерявай сърце. Кожни заболявания. Амин. Слава тебе, Господи. Изцерявай херпеси. Амин. Изцери тази сестра от този херпес. Амин. Изцери я, Господи, освободи я. Амин. Умъртви микробите, вирусите на херпес. Амин. Молиме те и изцерявай ония, които са атакувани от лукавия. Изцерявай ги от психичните атаки, от лукавите, натрапчиви мисли. Молиме те, освободи, Господи, Красимир Павлов, който е в много тежко състояние. Предай му вяра. Предай му вяра, Господи, да изгори тия боклуци. Амин. Тие книги, които те унижават. Амин. И да бъде пропаден този демон, който стои на вратата му и го чака да го убие. Амин. Молиме те, Господи, сили му дай да се откъсне от тия книги. Тия богохулни книги, които пречат на изцерени. Молиме те за брат Мирослав, Господи, помогни му, освободи го от тия нападения. Освободи го този демон на натрапчиви мисли. Душе лъжливи на натрапчиви твои мисли, които ги натрапах на нашия брат Мирослав. В името на Исус напусни духа му. Амин. Напусни душата му. Амин. Напусни тялото му. Амин. Напусни дома му. Амин. Отивай там, където Бог те определил място. Господи, молиме те, спаси тия човеци, които са в тежко състояние. Има и други, които страдат и ние те молиме. Господи, простирай ръцете си, благославяй твоя народ. Амин. И царявай твоите люди. Да, Господи, молиме те, всемогъщи Боже, смили се за чадата си, смили се и за нашия народ. Амин. Молиме те, повдигни духа на човеци, които са с авторитет в България, да станат да се изправят срещу това Хари Потър, срещу това демон, амин, който заразява дечицата на България, който заразява учениците. Господи, смамри ги тия проповедници на дявола. Амин. Слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме те, Господи, и за българския патриарх Неофит, за който ми даде сън
Изцери белия му дроб. Изцери гръбнака му. Изправи го, Господи. Слава да бъде името ти. И откъсни го от тия, които са фалшиви около него. Слава да бъде името ти. Молим и те за нашите сънародници, пръснати по целия свят, около 3 милиона българи. Господи, пази ги, помагай, пази ги от злото, пази ги от лукавия, пази ги от изкушения, пази ги, Господи, от катастрофи. Помагай им, Господи, да те намерят, първо да намерят тебе, да спасат душите си, а после ги благослови и с материални благословения. Амин. Ние те молим да ни благословиш такива, каквито сме. Алелуя. Да ни помилваш. Да, Господи. Да ни опазиш и да продължаваш да ни пазиш. Амин. Да ни пазиш, Господи, от настинки, от заболявания, от падания, от наранявания, от автомобилни катастрофи. Пази ни, Господи. Сине Давидов, пази целият Твой народ. Молим и те, утеши тези, които са изпратили баба си, баща си и други са преминали от този свят. Молим и те за това момиченце Теодора. Господи, отвори очите. Тя се отрече по мирния договор, отрече се от телата на дядо си. Ние те молим и да няма никаква кръвни навърху това дете. Амин. От то да бъде разсвързано, освободено и царено. Амин. Слава да бъде името ти. Да, Господи. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът ни наш насъщни, дай го нас днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избрави нас от края, защото е Твое царството, и силата, и славата, повеки Богов. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезен от небесата и се въплатил от Дух Светия и Дева Мария и стана човек, и да е разпнат за нас при Понтия Пилата, и страдан, и да е погребан, и възкръснат третия ден според Писанията, и за възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светия, Господа, живим вършия, който от Отца изхожда, когато се поклоняваме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим и те за Методи, има образование на панкреаса,
Молим и Те да го стопиш, да го изгориш. Амин. И той да бъде развързан, освободен и целен, същото говори за Петя в Зеленоград. Има проблем с гръбначния стълб, паднала е на две места, се е наранила. Също и за Ива, която има проблеми същите. Молим и Те и за братовчетката на брат Иван, ти знаеш там какво е положението. Да дойде до себе си в разумия, развържи, освободи я сама, не може, но ти можеш да й помогнеш, Господи, да й освободиш от зависимост, да й освободиш от гордост, да й освободиш от всичко това, което лукавия я лъже и я мами. Амин. Смили се на тая жена, която е млада жена, 24 годишна, сираче, без родители. Господи, ти бъди баща и майка и побързай на помощ. Амин. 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 Беше някаква жена с сираче с тебе. Да, от Ловеч. Да, виждам за мен, над мен така блесна нещо много голямо. Ай, чуваме, слънцето направиш. На тързи слънцето направо. Братята да се дълъб, дълбата на братите. Призвани сме да вършим правда. Не Господа ни е правил, ние трябва да вършим правда. И аз имам пратни там седела нещо, обаче не занимавам се като това нещо. Сестра, каква... Казал съм на сестра ти и на жената, ако те лечат от наслед, то проклети да се. Нали... Това ще отиде. Ливите и аз ги написах всичките на сестра. Тя не ме лишава, ама аз си ги дава. Как може сега, братя, за една ли имаш и се карате ли за това? Абе, отстъпи ми, да, остави ги тия ливи тук на тази земя, бе. Краката и гърба на сестра от Стара Загора. Петрамката. Той изглежда тук по нашите баили са глагори, ама така равнина с зелки. Трябва да се... Да се мере зелето вече. Зелки виждам, зелки. Етики е хубави зелки. Да ядем много зеле. В зелето е изолиран екс. Как се казва там? Ензим. Да. Който лекува рак. Това се разработва по целия свят. В зелето има. Ящи зелени черебойки. Ящи всички божи зеленчуци и плодове. Лекуват. Лекуват. Краката и гърба, нали? Да не са отровени от човек. Страни на дето я няма. Те пчелите измряха и към, ако измръх пчелите, си отива. Тя е увек към бихна сега. Това е семена така една връзка ключове. Даже не може да видя ключове. Обидам, че е на една метална халка. Некото ключ. Еми, трябва да заключи. Да заключи сърцето си за света и да го отвори за Бога. За Бога. Амин. Не знам сега за брат на Антоанет, че ако седи там, добре, ако не си там, обаче аз чувам така. За всеко нещо има време и срок за работа. Срок за работа под небето. И да. За всеко нещо има време, кога да отиде и кога да се върне. Да. Сестра с херпес. Аз съм приготвил. Има едни къщички за птици, аз съм минал там през парка, така да, много. Да, право, и ги слагат на дърветата. Виждам една така къщичка на фона на едни големи такива борове мърлека. Абе, да не идват ти от птиците някакви микроби. Да, птиците разнасят много опасни болести. От гълъби. Да. В къщичка, само никаква птица не види, само къщичка види. Да, да, къщичка, ама то ти напомня какво може да бъде. За братята и сестрите в тежко състояние, припомня ли си, тиха отмина билото твое фете. Да, да. Бога ли е някой между от вас, нека се молим.
Господи им дава сили да се молят. Дава сили да се молят, но те се дългото страдание. Не знам, когато боли трудност, че боли нещо си изможно. Обесилва. И поне не спомена патриарха, скоро не съм лезал в Александър Невски катедралата, но виждам някакъв бълголепен храм и една колона, брат Петър, такава високо на тавана, горе с така капитан се казва решение и колона, една голема колона, вътре е светло. Една колона виждам. Колона, стоп. Като нека бъде колона, да. Нека бъде стоп. Извинете, ще може да бъде стоп някакво. Началото, като се молихме на молитвата, да бъде благословение за нас, за народа, да може да минаваме през тясната пътека, виждам стройни редове, войници маршируват. Направо цели полкове. Ще има ред и дисциплина в България. Да. За Ани, която е с четвърти стадий рак, виждам една змийска глава се движи. Змията не е много голяма, обаче се движи, явно е жива. Демон е рака, демон. Това е демон, се знае. Трябва да бъде изгонен това. За синове, които се делят, виждам двама войници бронирани се дуелират. Да останат лъжици. За Николай, който има проблем с порнографията, телевизора експлоадира. Право грубо. То оттам идва. Да, да, ама да не го нарани и него. Както ще е лесно да го нарани, отколкото духовно. Така. За Николай. А да, казах го, да. За Елия, Теди и Антонио. Усърдна молитва с вяра в Бога. За херпес са по принцип като болест. Виждам един пожарникар, който държи голям маркуч от тия пожарникарските и е пуснал силна струя вода. Някакъв вид очистване трябва да има. Може и духовно. За Мирослав. Значи виждам го коленичил се моли. Дай Боже. Дай Боже да коленичил се моли, защото вика не мога да се. Така, за Хари Потър виждам обесено дете на бесилка. Има ли разправя един случай как една майка ушила дрешки на детето и понеже били чели книгата и то скочил от прозореца. Като мисля, че ще лети. Ще лети. Да, възлаха го по телевизията. Това преди години. По 6-7 годишно дете. Майка му носила дрех като на Хари Потър. И тя скачва точно. Знаеш, падало. Това е било на Батман майка. Майче на Батман е било, ама все едно. И за Хари Потър. Не, на Батман същата работа. Имаш и за Хари Потър. За патриарх Неофит, значи виждам един войник в тъмна униформа, с тъмна барета, тъмно-синя униформа, тъмно-синя барета, стои мирно. Еми, аз два пъти го сърво, идва при мен и сяда до мен, втори път се затича и ме прегърва. Затича се, той едва входи. Дай Боже, дай Боже да се затича. Да. Тича. И аз му служих един, като тая бялата за братка на сестрата. Там само като шал, тук на врата му си бял шал. Е, омофор, това е епископска отличие. Обаче беше заграден. Бял. Ограден беше скоро облечен и черни. Да. Черни, раса и черни дрехи. Кържението да го пази Господ. Амин. Амин. За братовчетката на брат Иван, не знам кой Иван точно. Ето го. Значи виждам една ръчна автомобилна помпа. Ама в момента е откачена, не помпа гуми. Но това виждам. Еми тя сама се напомпва, тя се навива. Навива се, но помпа се да прави това или това и дявола я навива практически.
Това е. Ами продължаваме да се молим за тая душичка, за сираци, за вдовици, ето тя е. Как? Сираче. Кажи се. Как да ги вразумим тия двама братя, дето? Вие ли? Да. Как да ги вразумим? Какво не мога да се разбрати? Моля. А, баща им жив ли? Не, почина. То, там идват нещата вече. Ама... За такив... Какво да ти кажа? Моя съвет е да не се дела, докато си жива. Това са твои синове ли? Да, няма как се казвате много служи. Веде тук една сестра. Как си казва? И се делиха. И се разбраха така. По големия син ще вземе апартамента, а по-малкия имат къщата, да, нали? Да. Като при условие, че по-големия ще гледа майка си. Обаче мина една-две години, тя да дай поча да плаче. Големия си се оженил и снахата е изгонил. И сте отишли при малкия си. И той казал, ти даде апартамента на брат ми, оди да те гледа той си. И вика, какво сгреших? Ами сгреши, че ги раздели. Ти трябваше ги делиш. Какво да правите? И тя се дигнала тук, продаде всичко, що и беше останало и отиде и си купи една къща в Пазарчичко, някакво село. Разболя се от рак на стомаха. Молихме се ние за нея, тя се оправи. Поздрава и отиде там и се засели в селото и напусна братята и снахите. И ето какъв е резултат. По-големия ще я гледа, ама като дойде жена му вика, не я искам. Не я искам! Какво нещо е? Сега, като ходихме сега в Поповица, тази жена умира от рак. Снаха и трепера над нея. Викам, разбирате ли се със снахата? Повече от дъщеря ми. Бог да я благослови. Така трябва, така трябва. Това е човешко. Това е човешко. Нормално. Така трябва. Затова, има ли дълба, преди след това ще има проблеми. Ние сме смирени. Ние сме свидетели на такива. Разделиха се и после. Ави иди при брат ми, ави иди при ти, иди при брат ми. Да зареже майка си. Но християни ли са? Вярващи ли са? Да. А? Християни са. Християни са. Да. И не мога да се раздела. Ами, какво да ви кажа, много е сложно, защото В безбожие е много сложно. Да. Аз, много е сложно. Нещата могат да бъдат ли? Много просто. Синовете вярват ли? Ама вярващи, все така, че, е хри... че са християни. Християни, ама вече... Ама... ама доколко реално вярват, не знам. Сестро, казвам това, защото аз съм свидетел на такива работи около нас. Нали, ние се сестра ми останахме сами, а баща ми се ожени, майка ми почина, баща ми се ожени за втора жена. Тая втора жена нямаше деца, нали? И нали, аз съм я приел като майка, като жена на баща ми. Така че ни виках майко, сестра и ми викаше майко, майко. Тя ходила на врачка, дали ще има деца. Тя е казала врачка, имаш две деца, къде си тръгнала сега, деца ще има. Тя не ни приеха като деца. Отидаха си, нали? И тя, понеже няма деца, има право на една шеста от имота на баща. Една шеста, такъв е закона, аз намерих четвърта. Обаче, нейните, не тя, не жената на баща, а нейните роднини, нейните сестри, на едната и сестра, дъщеря е кметица, на другата е партийцика, на третата мъже е полицай. И тия се явиха пред съда. А аз съм бил в това време в Виена и сестра ми се явила, сестра ми шала да припадне. И вземаха къщата. Вземаха и къщата, една шеста има право. И само след
3-4 години на тия три жени им загинаха синовете. Единия катастрофира при Бусманци и се удари в една тръба, върба и загина. Втория го заболя главата, който е вземал къщата, заболя го главата и там му казали съседите, бе, какво става с теб, бе? Не ми беше мястото тук на тия сирачи да взема къща. И умря. Третия се разболя. Ама това стана в резултат на 3-4 години. Се разболя от левхимия и той си отиде. И аз отивам да правя рамка на баща ми на гроба в гробищата и те легнали. Една, две, три. Лежат при гробовете на сировете и пищат. Защо? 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 И минава една жена покрай тех. Ама вика силно. Пешо, кой се ма къщата на баща ти, бе? Затова. Ама тия момчета ме уважаваха и аз ги обичах ти, и Колио, и други, и третия. Те беха добри момчета. Обаче тая алчност на майките им ето какво направих. Обаче са виновни и съдите, защото първи път, като излезах пред съдята, ами те дъра, не знам какво, и нашата адвокатка, ами вие ще пиете по една чаша студена в нас с сестрата. Защото иска нещо там да даде. Аз станах и казах на съдията. Аз имам ли право на един лев от наследството на майка? И тя мълчи. Е, това е съдя. Е, сега, молете се за съдиите, Бог да ги благослови. Да нема, това е беззаконие. Държа това закона за наследството. И там пише, когато втората съпруга не е имала деца. И си отиде, ако си отиде преди, ако си отиде преди мъжа си, нейните наследници нямат никакъв дял. Ако тя остане, има право на една шеста от наследството на мъжа. Това е закон, така е решил законодател. Същото, отивам с дома, един ъгъл, баща ми е така, от тук един метър и там е на нула, е така. И моят съсед казал на баща ми, ай, Ване, моля ми, разпиши тук да си направи обор. И той му разписа. Той не прави обора, прави къща. И като направи къща, дойдоха тия техниците 2 метри и половина гора на баща. Сервитори. Баща ми казва, аз не такова, аз не града. Това са действителни случаи. Аз не града, прегради си го. И той го преградя. Земал от имота там на баща. И сяда. Сяда на пейката пред къща. Кравите идват от полето. Една крава се отклонява на страни. Отива при него, мужи го в корема и го убива. И сега пък там съдат собственика на кравата. На той собственикът кравата казва, бе, тя никога не е мушил тази крава. Ей така си отиде този човек. И той е братовчет на баща. Ей, те това имот сега за един е такъв ъгъл. Отивам на село при Леля ми, аз Леля ми нямаше деца, една къща има на село, тя ме усинови, аз вземах тази къща. И друг, един от съседите, тук ни техниците изправят улиците и тук ни дават един ъгъл. Тук ви викам, загради си го там. И той ще го загради един ъгъл там, загради ъгъла. Аз си усинам, аз тук си живея, да, ама мина. Известно време, един-два месеца, отивам на село, оп, на портата му некролог. Загради го и умре. За какво са тия ниви? Защо е така? Защото има Слово Божие, което казва, който премести стара нежда да бъде проклет и целият народ да каже амин. Това е 27 глава от Второзаконие. Който премести стара межда да бъде проклет, тия думи ги изговарял на времето Мойсей и народът е казал амин. И това слово си действа. Ама той е стария за това. Стария, ама аз го виждам. Аз го видях и за един, и за други, и за третия. Видях го. Не пипайте стари мили. Когато вземеш нещо, пип... Ето тук идва една цонка, нали? От другата страна на оградата ни, цонка.
И аз питам баща й. Абе, тук ще падне оградата. На тебе ти дават, на мен ми дават 2 метра от улицата, на тебе ти дават там обор нещо. Вика, аз стара междане пипам. Георги, а той комунист. Той комунист, а вика, стара междане пипам. А християнина отида да дели. И аз я заградих по старата. Питам, той изпочина, питам синовете му, там питам е тон. Абе, тук ми дават половин, 2-3 метра. Не, ние не пипаме. Ние не пипаме. Какво като изместиш, е от тук или тук, ще бъде и ще иде там. И после, и проклятие. Нищо го работиш, нищо ти даде нещо. Затова не пипайте, стари мъжди. Не пипайте, много. Ние си мислиме, нивите това нищо не е. Обаче един тракториста, като раздаваха нивите сега в Камарци, отдават на една вдовица една нива, тя отива да си да види къде е нивата, нали, там я определят къде е нив, тук е колчетата, слагат колчета, отива на другия ден да си копа там по нивата, един тракторист и оре. А тя му е била дадена за лично полза. Абе, човек, тази нива ми е дадоха, ето, дадоха ми документ, тази нива, махай се оттам, махай се оттам. И тя седнала там на слога и реве. Па Господи, какво да правя? Сама вдовица. И както е тракториста, идва един моторист. А моториста е началника на гарата в Долу Камарц, Петър. Идва с мотора и вика. Слизай, прибирай се. Нема да се прибира. Прибирай се, защото влака прегази сина ти. Ето това Господ го прави. Вдовицата реве и тоя изима нивата. За какво му е тази нива? Да. Като умре сино. Да. Но това е. За това кажи на твоите синове. Да не лантат за имоти, бе. Дейте, бе. Искам да споделя накратко, нека да чуя, защото просто наистина вече аз едва издържам. Като почина, може, аз имам една втора. Не можете в тия работи и се забъркваме. Върхна съдебен спор. Да, не трябва да не е съдебен спор. Отстъпват и двама тримални. Забъркваме се в тия дълби. В светските закони има медиатори, хора, които знаят много добре законите и които могат да посъветват единия и другия как да постъпат. Това е, ако не вярвате на нищо друго, облегнете се на някой съдия-медиатор, той ще ви обясни какво да прави. Съветвах се и с съдии, и с нотариуси, с всички. Казват, много ти е труден проблема. Просто един трябва да стъпи. Бог да ви благослови. Антонио, къде е? Има ли нещо? Ери. Сега, брат Петре, молихме се за Ана, дето е болна от рак. 40 годишна. 40 годишна от Ловеч. Една черна птица с бела клюн лети. Е, пак е демон. Това демон трябва да бъде изгорен. Аз съм твърдо убеден, че рак е демон. Отделно образование. Но рак е демон, защото се връща. Връща се, когато къщата е празна. И то отива до Сахара. Хората се и се връща, и като намери къщата празна. Отива и довежда други по-зли от него, влизат и състоянието на човека става по-лошо. Свидетел съм на такива 4-5 случаи, когато човек е изцерен, минават 5 години, отрича се от изцеренето, веднага се връща демона и за един месец го инфицира. Вторият случай, 10 години е здрава, Славка Шипкова, рак на белия дроб, стана и каза, че никой не е била болна от рак. На другия ден се разболя и след един месец замира. Павлина Барковска, тя пък не се отрака, не се е отрече, но говори бицове против. Когато разказа бица против Бога, рак се върна. Какво значи това? На другия ден, на 1 октомври разказа бицове против Бога и на 2 октомври
рака се връща и унищожи за един. Не може да служим на двама господари. Ако сме и царени от Бога, да му благодарим и да се пазиме вече. Иди си вече и не съгрешавай, за да не те сполети нещо по-лошо. Иди си и не съгрешавай. И така, така казвай се. Някой имаше за освобождение от порнографията. Да. Да. Значи, виждам един тъмен. Тъмен, не му виждам нито лице, нито... А, те са тъмни. Тъмен и държи една вила с... Повече 5-6 зъба. И така ходи, ходи и се подпре на вилата. Ходи, ходи и пак се подпре. Но е тъмна личност някаква. Демон си. Демон е духа, разберете го. Това е сексуален демон. Не ми дава да спа по цела нощ и ме гази цела нощ. Това му вера на човек. И тък му се оправа... А подозира си, че може да ти правят нещо. Преследва ли те някоя жена? Това беше на времето. На времето. На времето. Сега не. Обаче сега си е в мене вината, защото поправа се и пак света ме грабне и си цъкам каналите или компютър и пак някакви жени минават. И как гледам и след два дена се връща безсънието пак. Ама нищо не е, бе, как може, ма дяволска работа. Изкушаваме и... Не бе, то си страшно, това е страшно образование. Страшно. Да. А последствията са още по-страшни. Най-страшните. 10 дена не съм спал. Знам за какво става въпрос. Значи последствията са страшни. Разбива ти се нервната система. Да, да. Оттам здравето ти отива. И за какво смисъл? Може да се стигне до парализа. Да, разбира се. Аз не съм знал. Не видя програмата. То по-скоро е... Забрави за телевизор и ще виж как нещата се оправят. Нито телевизор, не ти трябва да... Има желание да спуснеш компютъра, веднага би ги към Господ. Сам не може да прави. Ай трябва да изтриеш историята на всички влизания, защото те чрез бисквитки ти пробутват всякакви такива реклами. Директно реклами в тази посока. Освен това, колкото съм чувал, порнографските филми ги правят сатанисти. Те са свързани с клетви и заклинания. Това не е само развратници. Те са сатанисти. Нали? И карват в тия филми, карват и тия бесове. И атакуват хора. А може да има и психическо разстройство. Може да се стигне там. Петре, това, което си спомня, защото беха няколко, ама защитовидните жлези се моли за Ели, за 3-4 жени. Едни, три двойки коне, вързани отзад една каруца и един като препуска, като им опъва юздите, а те летат направо. Три двойки коне, тъмни бреха коне. Руски тройки. Напрежение, притеснение, ето така. Така е, те са свързани с амбициите. С амбициите. Кариера. Да. Да постигнат някакви успехи, някакви. Да. Кариера. Е, и кариерата, може би. Работа на място. Имаше един Красимир Павлов. Да. Мерна се един лъв. Какво? Лъв се мерна. Абе, демонът има горе вече, аз го сървах. Беше видение, беше, че съм пред вратата му, той в подгумер. И там пред вратата му един грамаден 3 метра, целият черен и целият с такива, като тия бронирани, али има бронирани... Шлем. И шлема, и бронята му, всичко е черно.
и стои пред вратата. И казва до вратата, там съм сложил книги. Абе, изгори ги тия книги, бе, ще умреш, бе. Сега Димчо го казва вчера. Абе, Краси, ще умреш, ако не изгориш ги. Ти ме кълнеш! Па не те кълна, предупреждавам. Ели книгите, ели живота, бе, изгори тия буклуци, бе. Не може, разберете, бе. Дан Браун е богохулник. Той кули нашия Господ Исус Христос. И ще ти седи тоя Дан Браун там във къща. Разберете ме, очистете домове. А ще ви изтреби Господ, е, заради тия мръсоти. Заради Дан Браун. И седи ги, дай пази си книги, свърш жена му казал, не, тия книги. Тия бе прокославци. Две деца пищат, нощно време ги газат демони. Майка, питаме майка, имаш ли Дан Браун? Ами да, купих си я скоро. Трябва да изгориш или да ни я дадеш на нас да изгорим. Ако няма как да изгориш, да ми я дам, да да я продадете, викат. Тя струва 32 лева. Абе, майко, двете ти не са пищат нощо време, бе, да ти дам 32 лева, бе, управи детето ти. Не, не давам книга. Е това, ако некой ми говори, няма го повярвам, аз го виждам. Вързани са, вързани са за тази книга. Вързани там за книга. Трябва много да внимаваме какви предмети имаме. Лъва, с нощи Димчо му каза, Краси, ако не свърш книгите, ще умреш. Ти ме кълнеш. Не те кълна, ме казвам ти, ако не свърш книгите. И ето го лъва. Чака лъва. Какво да правим с такива? Нищо друго. Ходи на църква. Неговия пастир му казал, аз не го вярвам на Петър Велев, на неговите учения. Какви учения ви говорят? Какво учение ви говорят? Да си очистите дърговете от Бебе. Какво е един друг пастир, дето говори за учение? Еми, той Димчо му казал, кой е пастир? Бог ще изиска кръвта ти от него, защото той те учи. Да не изсвърнеш ти, да отидеш на химиотерапия, да отидеш на... Беше почнал на работа. Ама и тук да не го видях. Ами да, ами да. Ами добре, ще свидетелства ми, каме е в работа. Аха. Болен от рак, умира, рак на лимфите, Господ го вдига и той няма 5 минути време да има си работа. Само брата и стрим, благодаря ви за молитвите, добре съм, хода на работа и толкова и и да благодаря на Господ. Добре, той благодари, дойде, ама на сила го докара да пишу. Дойде, благодари. И ето лъва сега е при леглото. И ще го разкъса и ще му останат книгите. Книгите на Дан Браун. Слушайте и разказвайте на другите. Изфърлете, той е богохолник от домовете. Казвай ти, бърз. Ами за Елия, а и за малкия Теодор и за Антонио едно и също беше. Някакъв като фотоапарат, който гледа с обектива, нали, е така обектива към мен идва. Фотоапарат и обектив сочен към. Обърнат се? Към, към сега на мен ще ме снима. Към който го видя. Това за Антонио. За тримата, на тримата, за тримата. От малкия почна и си продължи. Еми, не знам, всеки да погледне към себе си. Некои... Не. На Мала Шевци имало там едно нека гробница на младеж. Надпис. Нека младеж до там 20 годишни година. И имало надпис отгоре. Гроба е под постоянно наблюдение. Като минал там един младеж, казал, гроба е под постоянно наблюдение, се сетил, че Господ ни гледа под, нали, под постоянно наблюдение сме. И там и в гробите и на всекът. Но какво е това чудо сега? Кой е постоянно наблюдение? Да пасят. Те го обичат хората, нали, той си е починал. Какво да го наблюдават? Сложили са камери? Да, не, камери не са сложили.
е кабер. Понеже много скъпи неща слагат и за да не ги ограбят и гробницата е от скъпи материали, а може вътре да има телевизори и разни. Да, те слагат. Има и такива. Има и такива. Има. Погребава го заедно с телевизор. Да, бе. Има, има. Всякакви има. По 450 долара беше това. 450 долара беше ковчега с златно покритие и с тъклен кабак. Голема работа. Как се казваш, това беше много известен това пилото? Кой е Илия Павлов, не? Не, не, не. След него беше дето... Емил Кюлев? Емил Кюлев? Не, не. Така беше. Васил Илиев, Георги Илиев... Георги Павлов. Абе, дълго и беше. Точно като стана въпрос, значи за този, за патриарха, също нещо такова беше много тъмно, но това ми напомня на Кофак. Беше в тъмнина и така точно не е високо легло, но по-скоро такова, като саркофаг. А пък... Еми то не знам, но Господ да го помилува, да му продължи живота, той е млад още. Ами, 47-8 минава. А за това момиче Теодор, то дете ли е Теодора? Да. То, едно детско лице, което се усмихваше и така очите му бяха отворени. И след малко пак на по-възрастно пак като на девойка, примерно пак някаква женска физиономия и с много хубави очи като звездички така цвета. Значи дали по-късно ще стане, не знам, що две лица бяха. Но момичето се усмихваше. Това момиче е сляпо. Да. Това момиче е сляпо. Като ослепяло по лекарски грешки. Това е виждало след това ослепяло по лекарски грешки. Когато се молихме за Сашка от Сабоков, брат Пламен имаше подобно видение. Сашка ще прогледне, но ще видя черно-бяло. И Сашка прогледна и виждаше черно-бяло. Сега Теодора се молим очите да се отворят и тя е фактически внучка на това нейния дядо, дето е пращал по затворите уния, които не иска да влиза в техници. И това проклятие тя се отрече от дядо си, не от дядо си, от делата на дядо си. И дай Боже Господ да си върне зрение. Амин. Може да й върне зрение. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С децата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Господ с вас. Амин.